С какво според вас заслужихте правото си да участвате в импро батъла през февруари 2015 година? Едно мога да ви кажа. Поникна ми коса, което е знак отгоре, че този батъл е изключително важен. Първия за 2015 година. Един батъл, в който импровизаторите ще се бият импровизирано. Това е много интересна тема. Всеки ден по обяд в 11:32 точно отивам на Витошата, бягам обиколки по склоновете, състезаваме се с ядро пингвини. Те са леко атлети от националния отбор на Антарктида. Вижте какво? Сутрин пия кафе. Много кафе. Всеки ден тренирам по няколко пъти. Започвам да си повтарям сама думички. Нинджа! Нинджа! Много се притеснявам, потия си по цял ден, не мога да спа вече. Това, че някакви хора тренират с пингвини, други пият кафе, изобщо няма никакво значение. Толкова черна ще стана, че никой няма да ме види как се прокрадвам в другите отбори и ще им развалям играта. И ще ги карам да си мислят, че някой дух се е появил. Ще сме чисти за батъл. Аз ще си се разхождам такава черна с едно коктейлче, ще само едно чадърче, оранжево чадърче. Да, това няма да ми попречи. Какъвто език ми дадеш, такъв ще го говоря. Боян отпада, защото не знам що. Не знам кога да си отворя устата, кога да я затворя, кога да говоря. Не, това не. Знаете ли? Аз този отбор съм вече 5 месеца. Аз не знам дали е човек. И ако той е човек, аз не знам аз дали съм човек. Защото ако той е човек и аз съм човек, би трябвало по-човешки да се разберем. Обаче аз понеже не разбирам, вече стигам до извода, че или аз съм човек, а той не е човек и затова не се разбираме. Или той е човек, аз не съм човек. О, това е сложно сега. Аз ли съм човек, той е човек, ние сме човеци, аз ли съм човек, той ли не е човек. Трябва да се уважаваме хората.